И след потребителя линия ние сме MG Games. Ето, че това е епизод 2 на FIFA 08 Manager Mod. Тук при мен е Boom Headshot. Здравейте. И ето, че днес продължаваме с матча срещу Съндърланд. Първият матч на английската висша лига. И ако помните, ние се здобихме с Робин Ван Перси. Но той се втори номер и аз не искам да така. Edit Kit number. Ще го сложа с номер 10. Има ли някой номер 10? Не, с номер 20. Истинския му номер. А той ще го сложа. Ама ще рано ще го сложа с Аз сега се чува 29. тук не ми пише как да почне матча, гаси нещо тега. Ето, Робин Ван Перси. Извинете, ако го наричам Робин Ван Перси, но съм свикнал да го наричам Робин Ван Перси. И ето, номер 20. Великата ни придобивка. Робин Ван Перси. Този път ще бъде титуляр, защото искам да видя как играе. И ето, започваме. Едно по време ще 2 минути, да имаме за повече мачове. Като свършите по-ми кажи, да те питам нещо. То питай в ефира. Извинете, че го превъртях. Да ти кажа ли какво искам да ти кажа? Какво? Как да почне матч, какво ще ти покажа? Ти сериозно ли не знаеш? Ами не ми пише никъде. Ма на коя FIFA? 14. Аз почти никога не съм играл в FIFA 14. Фернандо Торес удар пропуск. Невероятен пропуск от страна на Фернандо Торес. Кажи ми когато можеш да ми кажеш. Добре. Ама точно на FIFA 14 трябваше. На какво друго? И пак, извинете, пак че съм на FIFA 08. Първо, че не става за друга, не става за друга FIFA. И второ, че никога не съм играл в FIFA 08 и искам да го видя. И както искам да си имам на някоя FIFA и реших да е на тази, която никога не съм играл. Стиви Джи с топката. Великият Стивън. Грешка на Стивън Джерард. Извинете се, съм виждал. Пенант към Фернандо Торес. И този клип е за след първия Риса към Робин Ван Перси. Робин Ван Перси към Каут към Фернандо Торес. Фернандо Торес към Каут. Но не, това не става, но Каут, не, Шаби Алонсо се връща. Шаби. Стиви Джи, не. Каква грешка към Стивън Джерард. Робин Ван Перси може и да вземе топката, не. Или може... Не. Но Стиви Джи взима. Аджер. Към Стивън Джерард. Пенант. Дали ще успее първия матч с Съндърланд да победа. Фернандо Торес към Каут, цензиране, не. Гордон спасява. Това беше Шенелек атака и втори или трета атака от Рамзи. Робин Ван Перси. Как го завъртя. Фернандо Торес, удар на Фернандо Торес, пропуск. Още една атака, къде не може да бъде. И сигурно не съм казал първият аз игра на професионал, защото не съм толкова добър, че да игра на World Class. Ето го Серхио Рамос, да му предлагам ли договор? За колко ти иска? 25 милиона. Ти колко имаш бюджет? Бюджета ми е 50 милиона. Дай 30 милиона, ще ти приема 100%. Ама ти от кой отбор си? Реал Заръг. Никой няма да ти приема. Ако трябваше да предложиш, всички спри няма да приема. Защото никой няма да иска. Сега атака на Фернандо на Ливърпул, не. Фернандо Торес. Греши. Какво да се случи? Май съм объркал. Не, Ризи още иска смяна, ще рано с... Робин Ван Перси ще от там, бе! Отини мястото на веднага на
Фернандо Торес. Караджер взима. Плаща. Извинете. Шави Алонсо. Шави Алонсо към Каут. Каут, не. Грешка към Фернандо Торес не поправя. Фернандо Торес към Роби Ван Перси. Удар на Роби Ван Перси. Пропуск. Невероятен пропуск. И ето, Рис излиза и влиза Мащерано. Но въобще явно не се радва. Мащерано, че влиза в този тежък матч. 5%. Не. Да. Не, добре. Роби Ван Перси. О, какъв пас към Каут. Не, Каут пак греши. Колко грешки направих този матч. Фернандо Торес към Роби Ван Перси. Роби Ван Перси губи топката. Просто нямам думи. Тук емоцията е много голяма. О, Перси, тя да Не знам защо. Като стара версия, но просто... Роби Ван Перси... Шената искам Шави Алонсо. Шави Алонсо греши! Фернандо Торес. Не е грешка към нокаут. Му я поправя. Роби Ван Перси! Удар на Роби Ван Перси! Пропуск! Стига ви кака ти, бе. Извинете, това е майка ми. Какво остана от 50 хиляди от наградата? Платихме всички дългове И ще се опитате там след сезона или след сезона да привлека някой добър нападател, още някой добър нападател. Дано да успея. Искам много Кристиано Роналдо. Сега, сигурно ще завършим Хикс този невероятен първи матч. Но Съндърланд ще слаби отбор. Чакайте, че пих. Сега ще пия малко вода и при малко пих. Да, в миналия епизод. Да. И така. Агър. Към Шави Алонсо. Шави Алонсо към Каут. Каут към Робин Ван Перси. Грешка към Робин Ван Перси. Фернандо Торес. Направо съм на минус. Към Ван Перси. Удар на Ван Перси. Пропуск! Какъв пропуск? Робин Ван Перси пропуска. Дали ще ми приеме Роби Ван Перси? Не. Сега трябва да си да. За Рагоса да. Не се знае, че тя сега предложи. Зама трябва яката пари да дадеш. И това е край на матча. Дадох му 40 милиона. Ливърпул Съндърланд 0-0. И сега ще ви покажа матч фактите. Или статистиката. Въобще не беше заслужено равенството. Във всичко го бия. Просто трябваше да бия този матч. Но просто тук сметата не дойде на моя страна. Още един мач ли ще снимаш? Ето вече имам 40 милиона бюджет. Юф, но той са фил... Айде приеми молата. Молата приеми. Това не знам какво означава, но мисля, че това. Хес капитан. Yes. Добре, мислим. Така. Продавам те, брато. Арбело. Роби да продам ли Арбело? Където съм се оверал, 84 оверал. На Ман Сити. Не знам, решавай се. Да продам ли просто Арбело на Ман Сити? Както искаш, че? Според мен си заслужава. 74 оверал на мен не трябват. Сега да си запазя някои играчи. Ама аз искам от английската виж. Сега ще видя дали той е приятел. Молата приеми. 80 на 85, както винаги. Бат Георги! Приел ли си Бат Георги? Дано да. Или дано не. Не бъде. И ето 85-80. Дано да. Робинсън! Какви? Да, това е за подкъпост, но аз просто... Ето, аз се мога да изкупя Хосеро. Аха. Него тейсън истории. Ще пробвам пак да купа
Кристиано Роналдо. Аз сега ще видя дали той присварям Ще моят. дам всичките си пари пак. Но ми трябва да бъде нападател, че да бия мачовете. Плюс гол бонус 15%. За 2 години. Дано да приеме. Серхио Рамос за сега няма да го купувам, защото за сега нямам бюджет. И да започвам да следващия матч срещу... Как беше това? Да, Бирмингъм. Но този път ще използвам малко друга техника, малко друг състав. Мисля в Робин Ван Перси, както винаги тук, но мисля този път така да направя, а Робин Ван Перси така. Васко вече разбрах, Васко спокойно разбрах. Добре. Може да си спокоен. Пия си бях спокоен. Да! Нали аз да, той сега ако някой поиска крауч, ще го дам на всяка цена. Така. Да започваме матча срещу Бирмингъм. Бирмингъм. Да. Аз ще го поправям, ако има нещо, затова съм тук. Да, също. Защото искаха да просто ти играеш мен. Но той искаха ще да играем онлайн, ама аз не мога. Защото имам 50 игри на компютъра. На компютъра. Като купим нови компютри, ще снимаме. Не какъв, знаеш какво вика? Компютъра. Компютъра. Той има скъп компютър. Компютър. Разбираш ли? Компютър. Да, има хубаво. Като компот. Компютър. А нека вика. Имам скъп компот. Нещо такова вика. Имам скъп компот. И то от кога компотите са толкова скъпи? И 1-0. Те ме завеждат да точно. Защото не бях средоточен в играта. Но това не е проблем. Говорихме за компютри. Да, за компютри. Говорихме за компутрите. Да, великите компоти. Робин Ван Перси, не! Какъв пропуск на Робин Ван Перси? Той от началото, той с миналия матч има много пропуски. Рисе. Удар на Рисе! Не, Тейлър хваща. Това ще е явно много труден матч срещу Бирмингъм. Извинете, съм толкова слаб, но е на професионал, аз за първи път играта си. Играм. Да, играм. Как не кав циганин. Робин Ван Перси! Удар на Робин Ван Перси! Пропуск! Пак не разбрах, значи ще чакам да дойдеш, защото тук вече се ядеш. Натисни Q до края. Какво натискам Q? Q до края. Където отгоре Ринар има там плей. И да се бъркам в FIFA. Какво ще ти покажа? Добре. Чакай, дали ще има пропуск. Бирмингъм пропуска второ. Той втората си атака. И първия си пропуск. И на къде не сме? Това Робин Ван Перси. Удар на Робин Ван Перси. Невероятен отново пропуск. Добре, вече разбрах, почвам мача. И последно. Почвам. Робин Ван Перси ще направи капитан, толкова пропуски аз не съм виждал през живота си. Плей матч, айде, пожелай ми късмет. Всичко играш. Не знам. Не им прочетох име. Ама от испанската ли са? Да, от моята са лига са вече. Не. От Б група, да кажем. От Б група, да кажем. Сега, кой е по-бърз, Шави Алонсо или Кели? Не, Кели от всякъде. Почвам. Но Шави Алонсо се отнема грешен? Не. Да, не е грешен този. Сетинг, сега да Стиви видя. Джи към Робин Ван Перси. Робин Ван Перси. Гейм сетинг. Удар на Робин Ван Перси. Не, пропуск. Тя мога ме бие то матч. Каут, удар на Каут. Невероятен пропуск. Почвам. Просто този матч реализирам толкова пропуски. Аз ще се стегна, искам да бия човек. То ще е яко. И аз се опитвам. А Бирмингъм не са хич лесни. Тия срещу които игра човек. Как се казват? Аякс. Човек, аз играя срещу Аякс. Те не са от испанската. Човека, възражи. Спазка. Пенант. Пенант трябва да смени. Явно много си изморил през този матч. На мястото на Мещеране.
Панент към Рисе. Рисе към Каут. Толкова... А, не! Сбърках копчетата. Мисклик. Отново. Добре, първата ми атака в матча. Аз колко атаки направих и колко пропуски. При мен е 6-та минута, че. При мен е 52. Ама колко минути ти е едно по време? Не знам. Не съм гледал. 5 минути. Аз си върта големи мачове. Не ми се става. Ама и аз обичам да си върта Аз малко. играя срещу Аша Охере. Някакви тук. Не беше ушъл Якс. Абе, И заедно. какво викаш? Ажакс. Ажак. Викай Ажакс. Про Ажакс. Робин Ван Перси. Не! Робин Ван Перси се сочи, но... Не мога да го кажа. Човек, Се сочи топката мина до градата. Сега идвам. Аз тим да ям, приятно играем. Мерси. Робин Ван Перси! Иде, маймо, колко пропуски направих. И силно днеска ще направя 3 или 4 епизода. Днеска силно ще... Днеска клиповия ден. Защото и утре ще е клиповия ден и край. Вече по един епизод на седмица. Някъде там. Не, майка. Така, сега ще се стегна и ще се опитам да вкарам Фернандо Торес. Поне не да завършиме пак равен. Фернандо Торес към Ван Перси. Не, Ван Перси. Днеска нямам късмет явно. Сигурно Бирмингам ще е най-тъпата ми загуба. Ще някакви Бирмингамци, но и те не са слаб отбор. Каут. Робин Ван Перси. Фернандо Торес. Удар на Фернандо Торес. Не, това не беше добра идея. Но аз обичам ударите отдалече. Но това беше отдалече много под малък къгъл. Фернандо Торес към Робин Ван Перси. Ръка към Робин Ван Перси. Фак. Фернандо Торес към Робин Ван Перси. Тук нямаше ли са фал? Бутнаме. Мащерано. Към Фернандо Торес. Фернандо Торес. Не! Това ми беше единствената надежда, аз се опопростих. Така че край на матча. Бирмингъм, Ливърпул е 1-0. Но според мен това не беше за никаква заслужена победа. Ето виж статистиката. Просто аз ги размазах, освен шута Сураси. Тураси. Но аз за всичко го размазах. Ги размазах. Те... Ето съм 23. Готовка пауър до тинго. И в презента той не е поискал. Кристиано Роналдо не е поискал. Това е проблем. И матч това. Матч сега има матч с Евертон. Трансфер период Емсун. Матчът ме гонат. Не. Питър Крач на Съндърланд. Поискам тази оферта. Питър Крач отива в Арсенал. А не, стой с Арсенал. Така, чакайте сега. Не. Серхио Рамос.
Серхио Рамос вече не е в... Серхио Рамос вече не е в Реал Мадрид. Ще намеря някакъв от същата лига. Минимални 85 на 80. Съм вече резервния вратар на Челси, а това е на Юнайтед, мисля, не знам. Но сега търся халф. И то ляв ми трябва. Бейл! Но тук все още не е много добър. Гари не е бил. Това не е бил... не. Ашли Янг ли това? Не. Сисоко. Валенсия. Крауч, Есенрон. Мисля да купа Адебайор. Но все още не ми е... ето. LWM. Кейхил. Съм много малко е. Няма да поиска 100%. Значи RWM трябва да търся. Ето. Шишека. Но явно я тук ще търся, защото има малко по-добри играчи. Това е Дисън Парк. Тук. Валенсия. Добре. Какво струва Меси? 34 милиона. Ще се опитам да го привлека. Ще си използвам пак всичките пари. Не също 45 милиона само ще използвам. Така. За 2 години. Аз всеки купам за 2 години. Съвсем трябва да приеме. И това би за този епизод. Дано да ви харесва. Абонирайте се за Extreme 107. Extreme 162, същото за Steam Gameplay, същото и за нас. Лайквайте и коментарите. До другия път.